Видеокаталог на българските монети от периода княжество и Трето царство България. След освобождението през 1878 година, младата българска държава има нужда от собствена парична система. Така започва историята на българските монети от времето на княжеството и Третото царство, една история, в която металът и дизайнът отразяват стремежите, възходите и кризите на нашата страна. Княжество България. Първите монети се появяват още през 1881 година. При управлението на княз Александър I Батенберг. Те са дребни разменни пари, изработени от бронз с номинал 2, 5 и 10 стотинки. Малки по размер, но символично огромни. Те са първите знаци на самостоятелна парична система. След тях идват и по-ценните разменни монети от сребро. През 1882 година започваме с 1 и 2 лева сребро, а през 1883 година и първата монета от 50 стотинки от сребро. Първата петолевка идва през 1884 година, също от сребро. Следващата петолевка идва веднага след една година, а именно 1885 година. Те са редки и представителни. Израз на амбицията България да има своя престижна парична система. Най-интересните монети се секат през 1888 година. А те са, както следва, 2,5 стотинки. Единствена с подобен номинал в цялата ни история 5, 10, 20 стотинки. Княз Фердинанд. След абдикацията на Александър I, новата епоха започва с Фердинанд I. От 1891 година. Монетите вече носят неговия лик. Продължава сеченето на сребърни монети 50 стотинки, 1 и 2 лева за всекидневна употреба. През 1892 година в обращение влизат нови сребърни 5 лева, които придават тежест на българската валута. Едни от най-красивите монети от този период. През 1894 година идват сребърните монети от 1, 2 и 5 лева. Не липсват и нови златни емисии – 10, 20 и 100 лева, предназначени повече за престиж и международен обмен, отколкото за масова употреба. През 1901 година идват 2 екземпляра, а те са 1 и 2 стотинки, от бронз. Първите медникелови монети са изсечени през 1906 година, 5, 10 и 20 стотинки, след обявяване на независимостта, царство България. През 1908 година България вече е царство, а монетите носят титлата на Фердинанд като цар. През 1910 година излизат и 50 стотинки, 1 и 2 лева, сребърни, но през 1912 година се изсичат 1 и 2 стотинки от бронз, 5, 10, 20 стотинки от медникел, 50 стотинки, 1 и 2 лева сребро и златните 100 лева по случай независимостта на България от 1908 година. Истинско бижу за колекционерите. От 1913 имаме 5, 10, 20 стотинки от медникел. В същата година не липсват и сребърните монети, които са 50 стотинки, 1 и 2 лева. Периодът между двете войни. След Първата световна война и тежките икономически години, сеченето на злато и сребро постепенно намалява. Дори се отказват от сребърната емисия от 1916 година, който са 50 стотинки, 1 и 2 лева от сребро. Тази емисия е една от най-трудните за запълване на вечната дупка в колекцията на всеки колекционер. На тяхно място идват по-евтини метали – цинк, медникел и алуминий. През 1917 година се изсичат първите монети от цинк, а те са 10 и 20 стотинки. През 1923 година. При цар Борис III започват нови емисии монети от алуминий, 1 и 2 лева лек метал, подходящ за масова употреба в трудните времена. Годината е 1925. Раждат се нови медникелови монети от 1 и 2 лева, масови дори и в наши дни. През 1930 имаме медникелови 5 и 10 лева. Сребърните монети вече са на изчезване, но все пак през 1930 година има ограничени емисии. 20, 50 и 100 лева. Златните пък са напълно спрени. България вече не може да поддържа златна валута. Но упорито сечем още сребро, макар да са с чистота от 0,500.
През 1934 година имаме 50 и 100 лева. Но през 1937 година имаме нови бронзови монети от 50 стотинки и сребърни 100 лева. Също от 1937 година. 1940 година са медните монети с никелово покритие от 20 и 50 лева. Първите железни монети са от 1941 година. Имаме 1, 2, 5 и 10 лева. Изключително редки в наши дни. През 1943 година продължават железните монети, но само от 2 лева, 5 лева и 10 стотинки и 50 лева са медникел. Това са последните царски емисии от времето на Борис III. Така през 1944 година, с идването на новата власт, завършва епохата на българските монети от княжеството и Третото царство. В рамките на малко повече от 60 години те преминават през бронза и среброто, през величието на златото, до скромния алуминий огледало на пътя на една държава, преминала от възход към изпитания